diğer masaya. Koş. Hadi koş bakalım. Burada yapacağız. Evet. Тук, заповядай да седнеш. Свободно ли е? Мами, на камъче ли искаш да рисуваш? За спомен ще ти остане или хартийка? Камъчето хвана. Това за сега да седи тук. Е, това виж колко е хубаво. Да ти помогна ли? Айде, почвай. Тук има чепчица. Добре. Имаш ли? Искате да? Да. Къде е тя? Дай ми я. Чакай си. Сега ще го включа. Ето тук има. Камъчки искаш, а? Благодаря ви. Tam da ben yapsam. Bu benim mesleğim, resim yapmak. Olabilir mi? Аз много обичам да рисувам, Памира. Anne, onu ben yapacağım. Sonra bir tane daha yapacağım. Tamam mı? Добре. И най-любимият ми цвят е синьо. Синьо е морето. Синьо са облаците. Başka ne var? Ние малко тече, да не се прави така, които са това не може така. Ние трябва да изчакаме. Памира, ти какво правиш? Е така, интересно нещо направи, виж. Anne bir tane daha yapacağım sonra. Добре, хайде, побързай. Сега ще завали и ще видиш. Anne benimkisi oldu gibi. Anne benimkisi olsun. Lütfen Bulgarca konuş dedim kaç kere. Bilmiyorum. Знаеш. Benimkisi oldu. Не е така. Anne bir tane daha boyayabilir miyim? Да. Вземи си камъче. Едно лище да се сложите върху него, да не се запад. Кафява може да получиш, като мислиш, че може което толкова взява. Може да нямаш да получиш, като мислиш. Малко е слабо червено. Или тук има червено сега. Само червено. Или точки, жълти точки, червени точки. Нещо, което ще се отличава. Готова ли, мама? Айде, остави четката вътре. Чакай, не пипай. Това твоето ли е? Не съм ва виждала отдавна. Не може ли? Вкъщи съм вече. Гледаме с малката. Да има и за другите лица. То това е най-хубаво. После, ела там ще намерим още един. Хайде. А вие тук ли сте? И в града не съм ва виждала. Benimkisi bir şeye benzemiyor.
тези камъчета? Какви са тези камъчета? Супер е. Ама това е Мами, Морски изглеждат. манденски са böyle bitiyor. Да. Benimkisi hazır gibi. Чакай само малко, тук да ти запиша името. Benimkisi hazır bak. Добре. Прекрасно. Bir tane çağırıyorum. Bunu da boyayacağım. Внимавай. Benimkisi bu da hazır. Baban çok sıkıldı. Kaçalım artık eve. Ama bak, benimkisi hazır bak. Aferin. Bir tane daha buraya yapacağım. Ve? Искаш ли друго камъче? Искаш ли? Не. То не стана. Добре, ама къде да го сложа това? Това ще изтъпи до сега. Добре, ще направим. Тие не стана. Трябва да има. Мира, чете се добре. Чете ли се? Ами, за спомен да остане от този ден. Остави. Ани, остави. Айде. Да. Абе, къде отиваме? Добре. Sen nasıl bir şey yaptın öyle? Айде. Hani biz А тези да ги остави или да си ги вземе? Ми къде? Къде? Ако искате оставете, тя ще ги измие и това ще ги... Добре, благодаря. hani ben alamam bunu. Айде. Haydi da kalmak geliyor. Beğendin mi? Oh, burada ne yapacağız? Şu sahillerle ne kadar uğraştık. Evet, gördün mü benim taşımı? Baba, annemin taşı hiç güzel olmamış değil mi? Ben çok güzel yaptım. Mehmet, taşır mısın? Oha! Her şeyde kocaman. Bununla ne yapıyoruz acaba? Тук какво се прави? Ay, burada mercimek ekiyorlar. Bak, kırmızı mercimek, toprak. Yani
Не знам. Oynayabilir miyim? Може ли и ние да кандидатстваме? Айде, сядай. Айде. Какво е нужно да се направи? Сега ще засеете леща. Лещо ще засеем. Айде, Памира. Пръс. Ето чашка, слагаш една лъжичка пръс. Сложи една лъжичка пръс. Събрани с едната ръка чашката. Сложи пръст, то прави ти кажа. Дай, ще помогна. Сега слагаме Една лещичка. и отгоре пак една лъжичка пръс. Браво! Сега поливаме. Виж как се полива. Тя иска да полей. Давай за мен. Пръскай. Точно така. Става за теб. Заповядай. Кажи благодаря. Имате ли книжка за печат? Да, ето, заповядай. Ставай вече. Слава Богу, тук бързо минахме. Благодаря, чао. Evet mi? Mercimek. Mami gel buradan da geçmemiz lazım. Buraya gel. Evet. Burası çok eğlenceli Pamira. Evet. Tuka ima dървени къщички. Odundan evleri var. Hemen katıl. Може ли и ние да се присъединим? Вие сте последна вече тук да се откриваме. Annem katıl buraya. Ay lütfen simlerle oynama. Neye oynayacağım? Готови ли сме? Хайде бързо всички, които искат да танцуват, малки, големи, момичета, момчета, всички. Yanımıza alabiliyor muyuz? Evet. Hazırım de evde devam edeceksin. Çok yoruldu baban hadi. Hadi koy. İzmir'de modeli kilometre. Заповядай, Миличка. Книжката остава за теб. Благодаря. А каква е книжката? Hadi havalı. Ama atma hediyelerini. Al hediyelerini. Hadi yürü dans et sen de. Çabuk ol. Ben patlayıcı mı insanım bilmiyorum. Pamir'im görmüyor ne oluyor. Hadi Pamira koş. 3, 4, yes! Хайде пак! Раз, два, три, четири, yes! Хайде всички! Annem bak. Готови ли сте? Раз, Haydi. два,